за да разсея всички манипулации относно това кой е собственик на пътищата в България, защото различни експерти си позволяваха така да коментират последните дни и да говорят общи приказки, меко казано. Трябва да погледнем закона за пътищата, където ясно е казано, че републиканските пътища се управляват от Агенция Пътна инфраструктура, а местните пътища или общинските се управляват и ремонтират от общините. Областните управители в България, за съжаление, нямат никакви правомощия върху ремонта и поддръжката на пътищата. Аз вече разговарях и с лидера на политическа партия Атака и председател на групата на Обединени патриоти да направим едни промени в закона за пътищата. Разбира се, след като се проведе и коалиционен съвет, разговаря с коалиционните партньори, в които промени да предложим областните управители в България да отговарят изцяло за републиканските пътища, които са всъщност държавна собственост. Те да правят ремонтите и всичко останало и те, разбира се, да носят пряката отговорност, ако нещо се случи. Ето, когато беше първата катастрофа на Ихтиман на наша територия по-голяма, трябва да се обада на кмета на Ихтиман да го помолят да докарат кран, за да обърнат автобуса. До там сме стигнали. Да го помоля. След това трябва при новата катастрофа да се обади на кмета на Своге, да го помоля да докарат кран, с който пак да обърнат автобуса. Това е смисъл път. Това не е държавно за мен. Преди 10 месеца, това е 20.10.2017 година, аз в качеството ми на областен управител, с цел превенция на подобни катастрофи, изпратих едно писмо до Министерски съвет, до председателя на Агенция Пътна инфраструктура и до директора на областно пътно управление, което давам пълен списък на пътищата, които са в критично състояние и които могат да предизвикат катастрофи и подобни трагични случаи. Вече 10 месеца аз нямам отговор в качеството ми на областен управител, нито от Агенция Пътна инфраструктура, нито от областно пътно управление. С една заповед на министър-председателя, тогавашния господин Бойко Борисов от 2011 година, всички структури в областите, не само в Софийска област, са длъжни да дават 3-месечни отчети за своята извършена дейност. Областно пътно управление до този ден е трябвало да ми предостави 4 отчета за извършената от тях работа във връзка с състоянието на пътищата в областта. До този момент от 4 отчета аз съм получил само един –